Опита на мафията тогава, на Борисов и на Пеевски, да назначат за 7 години Сарафов за прокурор. След разкритието на Боец, останалите за заплатите, които получавали неговите близки, от фирмите свързани с ДПС и с ГЕРБ, юниони хора и елитици, над 1 милион лева, разбира се, предназначени за Сарафов. Разследванията на това, серията от протести, граждански анализ, принудиха наглите да приемат изменения на закона и макар и в последния момент да спрат тази мерност, избора на Сарафов. И това го постигахме заедно. Това беше много важен и много силен знак, че гражданите имаме сила да се борим и да печелим тези важни битки. Но Сарафов остана на върха на прокуратурата. И повече от една година, общо вече над 3 години, това е почти половина редовен мандат, стои като главен наместник на Пеевски на върха на тази институция. През тези 3 години, откакто е Сарафов, въпреки неговите заявки за деполитизиране, департизиране на прокуратурата, видяхме, че тези процеси не просто продължиха, че прокуратурата вече не просто е превзета. Прокуратурата е унищожена. Няма такава институция. Това е нещо друго. Прокуратурата се превърна вече и публично, открито, в една мутренска бригада за изпълнение на мокри поръчки. Ще припомня първото действие на Сарафов, като изпълняваше функция. А то беше стегляне по парламента и прекратяване на производството по сигнала на Боец срещу Бойко Борисов за парцелна крия. Аргументите за отстраняването на Сарафов сте ги изговаряли вече 10 пъти. И както фараон са за днешния протест написали, всичко е изговорено на това. Всичко е казано. Десетки, стотици, хиляди пъти. Няма нужда от повече приказки. Нямаме нужда сами да се убеждаваме. Нямаме нужда да се мотивираме за игри. Ние знаем, нашата сила е справедливата ни кауза. Борим се за справедливост, борим се за върховенство на закона, борим се за чести избори. Това е нашата сила. Се борят, за да запазят своята конкурентна власт. Те се борят, за да продължи грабежа. Те се борят, за да откраднат контролите. Те се борят, за да се осигурят безнаказаност, защото изпуснат контрола върху прокуратурата, изпуснат контрола върху МВР. Тях ги чакат затвори. За тях това наистина е битка на живота и смъртта. И в тази битка те са способни на всичко, включително и на убийство. Срещу себе си имаме враг, който няма нищо общо с нормалността в нашия живот. Това не са представители на държавни институции. Това не са партийни лидери. Това не са политици. Това са криминални престъпници. Това са през януари показахме, че имаме силата да печелим тези битки. Сега отново водим същата битка. Отново сте на това.
И аз призовавам всички, останете тук до края. Важно е да решим ние за себе си какво искаме и докъде сме готови да стигнем, за да постигнем своите цели. Има битки, които са по-важни от собствения ни комфорт. Има битки, за които трябва да поемем рискове, за които трябва да излезем от своята зона на спокойствие, за които трябва да излезем от режим на говорене и да преминем към режим на действие.